Почта грамота на община Благоевград, на Димитър Вербатов за значим принос в развитието на Благоевград и общината. Благодаря много. За връчване опитен. Мишка, дай да видим. Отзад си името. Аз като кмет сигурно сте само 9 номер. Отзад си името. Отзад, отзад. Браво. С удоволствие. Още сте ли ви? Добре. Благодаря ви. Румен, да не съм малко, Румен. Удостояват Димитър Иванов Вербатов със званието почетен гражданин за особени заслуги в развитието на Благоевград. Да се помни с благодарност. Обърни ги насам, Митко. Погледи обаче и ти насам. Уморихме те. Добър ден на всички. Първо извинявам се за закъснението. Развълнуван съм, но съм щастлив от това признание и се надявам така с нещата, които правя с футбола, който играя извън България, да показвам, че и аз винаги се гордявам, че съм в Благоевград и когато ме питат откъде съм, казвам точно Благоевград. И им показвам, че в нашия град винаги е имало и ще има достойни българи, които да прославят не само Благоевград, но и цяла България. Затова още един път благодаря на всички, благодаря на хората, които са решили да получат такъв почетен знак. Още един път едно голямо благодаря, развълнуван съм, но пък съм щастлив.